Здравейте! Устройствата на Google започнаха да преминават към USB-C през 2015 година, а Samsung последва примера през 2016 година. Така че защо на Apple отне толкова време до 2023 година, за да премине iPhone към USB-C? Една от причините е, че USB-C излезе една година след като Apple премина към Lightning от 30-пиновия iPod конектор, който съществуваше от десетилетие. И този момент беше проблем, тъй като след преминаването към Lightning вече беше спечелило за Apple значителна реакция, като потребителите се оплакваха, че Apple просто се опитва да продаде повече аксесуари и зарядни устройства, като премине към нов конектор. Освен това, използвайки техния собствен патентован конектор, означаваше събиране на лицензионна такса, когато компаниите от третите страни го използваха в своите продукти. Така че преминаването от Lightning към USB-C би означавало не само ядосани клиенти, които току-що бяха изхвърлили своите 30-пинови конектори за Lightning и ще трябва да го направят отново за USB-C, но също губейки източник на приходи от лицензионните такси на Lightning. Така че Apple нямаше голям стимул да превключи iPhone към USB-C. Това беше докато Европейския съюз не се намеси. Те гласуваха да приемат законодателство, което ще наложи стандартен конектор във всички мобилни телефони, таблети, камери и слушалки. По този начин клиентите няма да купуват различни зарядни устройства с всяко ново устройство. Освен това, нуждата само от едно зарядно устройство би означавало намаляване на електронните отпадъци. Стандартният конектор, който Европейския съюз избра, беше USB-C и те принудиха всички производители да преминат към него до есента на 2024 година. Така че през есента на 2022 година Apple публично признаха, че няма да имат друг избор, освен да се съобразят с законодателството, подпалвайки спекулации дали преминаването ще бъде направено с iPhone 15 през 2023 година или с iPhone 16 през 2024 година. Сега имаме нашият отговор, след като Apple най-накрая преминава от Lightning към USB-C, както на моделите iPhone 15, така и на 15 Pro. И докато много хора са развълнувани да опростят своята колекция от кабели, други са разочаровани, че старите им аксесуари и зарядни устройства по същество са станали безполезни. Ето защо Apple премина към USB-C. Това беше всичко за Apple. Благодарим, че гледахте!